Благотворителен бал две могили събра близо 4000 лева в подкрепа на отбора по тенис на маса при училище Свети Свети Кирил и Методий. Това ще позволи той да представлява България на световното ученическо първенство в Италия, което ще се проведе в края на март и началото на април. Благотворителната вечер бе инициирана от коалиция Един из община две могили. Сред гостите на събитието бяха генералният консул на Русия в Русе Владимир Климанов и представители на политически сили в града. От няколко години тези деца прославят името на нашия град, на нашето училище, на нашата община. И тук резонно възниква въпроса, какво всъщност правим ние за тях? Това събиране искаме да дадем своето уважение към тези мили деца, към техните родители, които неимоверно се затрудняват да осигурят това, което е необходимо, за да могат те да отидат и да представят общината, града, училище. Да представят всички нас. Сред нас поканихме и общинското ръководство, тук е госпожа Евтимова, господин Петър, ангажиран пътува от София, дано да дойде, и много други бизнесмени, които поведени друга причина нямат възможност да присъстват на тази среща, но изразиха подкрепа финансова и така морална за участието на нашите добри състезатели, които надявам се през настоящата година да играем в Шампионската лига на България. Говоря за жени. Ние ще ги консолираме, защото те са нашето бъдеще, те са нашата така надежда да имат и по-добри неща да се случват в нашата община. Зад каузата с готовност застанаха бизнесмени, фирми, кооперации и общественици. Те показаха, че една добра идея може да обедини хората и да отвори сърцата им в името на бъдещето на децата. На благотворителната вечер бе предвиден аукцион и томбола с продукти на местни производители. Едно много елегантно болто ще спечели номер 77. Всеки има право да развие таланта си. Такъв шанс благодарение на проявената щедрост вече имат Моника, Зарена, Снежана и Габриела, както и тяхната треньорка Даниела Христова. Миналата година заехме първо място на републиканското първенство в Пловдив, където Моника и Зарена заеха, Моника съответно първо място, Зарена зае трето място и двете са стипендианти на Министерството на спорта. Три деца в цяла България получават стипендии. Двете са нашите момичета. Надявам се и тази година да могат да ги получават. Благотворителният бал бе съпроводен и с много настроение, песни и танци.